днес? Днес е много специален ден. Специално аз много е отпускащо, релаксиращо. Комуникацията с всички наши партньори е много полезна. Взаимно се съдействаме един с друг, представяне един уникален страхотен ден, който е много полезен и благодарение това става на тебе, Тони. Искам да ти благодаря и много се радвам, че имам честа и да познавам. И ще работим, ще продължим за бъдеще с тебе да Много се радвам. Би ли препоръчала на твои познати и приятели нашата българска общност? Абсолютно на 100%. И препоръчвам и гарантирам, че никой няма да сбърка, ами ще спечели, ако се включи към тази наша българска общност с организатор Антонета, която е професионалист от години и знае как, по какъв начин може да помогне на абсолютно всеки един от вас. Много ти благодаря. С това. Много ти благодаря. Много ти благодаря. Много.